Здравейте, приятели! Ето отново съм в дома на семейството, което скоро си купиха продукти, а сега са поръчали повече и за тях, и за подарък едновременно, и за цялото семейство на различните ми компании, особено Нейлар, чашата, лимитирана серия, както с нощеска ви обещах, че ще направя видео отново за нея. Тук има и чайчета, и кремчета, и шампуан. За стреса има Mindmaster, също за имунната система Cystos Incansus, както и продуктовия каталог на Bioherba и на Тианди съм донесла, както и на LR. Тук чайовете, които имат поръчка хората да си пият, и сапунчета искат 15 броя да вземат, за да имат за подарък за Коледа и Нова година, като и шипковият мармелад, който с вкус от едно време. Също и парфюм, който жената си подарява, шампуана за цялото семейство и кремчето за лице и тяло за цялото семейство. Така че, мили приятели, ето ги сапунчетата. Ако решите да поръчате и решите да си вземете нещо, което ви харесва, винаги може да ми се обадите на телефон 0889-89-30-98. Аз съм едноличен търговец Ета Димитринка Благоева тире Диди, град Лом. Намирам се в сградата на Общинския пазар и точно до спирката на автобусите и до 12-етажния блок може да ме откриете и да посетите моят онлайн магазин dimitrinkalom777.com за хора от други градове, където може сами да си поръчате и аз да ви доставя с еконти български пощи. А в същото време може да се абонирате с камбанката за моя YouTube канал, тъй като винаги ще имате полезна информация и ще следите моите видеа, които качвам всеки ден. Непрестанно качвам, тъй като продукти много се търсят при мен. Билки, билкови продукти за здраве, дом, бит, женевия, семейство. Бъдете здрави, мили приятели! Чао, до скоро! И завършвам сега видеото отново с продуктите и каталозите. Ето така. Показвам всичко, което съм донесла. Това е за едно семейство. Точно за едно семейство са тези всички продукти. И чашата, лимитираната серия, която се пускат покрай Нова година. Шипковия мармелад. Искат да си направят палчинки с шипково брашно, което съм им донесла. И да си сложат шипков мармелад и да пият шипковото чайче, което миналия път донесох. Ето, заповядайте, погледнете. И бъдете здрави! Чао до скорото ми включване! Тази вечер отново имам да се включа с други продукти. До скоро, мили приятели! Бъдете здрави!